Обучението работи на две нива. Първото ниво е индивидуалния подход и индивидуалните взаимоотношения с всеки член на екипа, което означава, че разбира се, диференцирано би се изисквало да подходим във всяка една отделна ситуация спрямо опита на нашия служител, спрямо неговата експертиза, спрямо, ако щете, лични предпочитания, вкусове, възраст, степен на доверие във взаимоотношението сега и така още много фактори, които е редно да заложим. А втория план, в който работим в рамките на тази работилница е така емоционалната интелигентност прямо екипа изобщо. Тук вече говорим за стратегии, например, за задържане, за така политики, системи, които вече отиват и в посока на така, работа на човешки ресурси, но на практика тяхната реализация зависи изцяло от ръководителя на дадения екип.